Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. Започваме с данни за епидемията от коронавируса, която следим. Спад на новозаразените. 83 са новите случаи на COVID-19 у нас. Направени са по-малко тестове. 1191 PCR-а. По-малък е процентът на заразени в сравнение с скока от последните дни. 6,9 на 100. Излекувани са 29 души. Общо 1205 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 62 в интензивни отделения. Един човек е починал през последното денонощие, сочат данните на единия информационен портал към полунощ. Най-много са новозразените в София, 50, следва Благоевград с 6 и Монтана с 5 нови случая. Спокойно и без инциденти премина 95-та вечер на протести в София. По традиция демонстрантите се събраха на площад Независимост. От трибуната отново бяха коментирани теми, свързани с корупцията и върховенството на закона. Час по-късно към сградата на Народното събрание полетяха яйца. След това започна и традиционното шествие към Орлов мост. За пореден път протестиращите поискаха оставката на премиера и на главния прокурор, промени в Конституцията и въвеждане на машинно гласуване. И към новините от Беларус, където повече от 580 души са били задържани по време на вчерашните демонстрации. Данните са на правозащитния център Весна, цитирани от ТАСС. Арестувани са и над 40 журналисти, отразяващи протеста в Минск, но по-късно освободени. Сред задържаните е архитект Никита Домрачов, брат на беларуската биатлонистка и четирикратна олимпийска шампионка Дария Домрачова. Масовите протести в Беларус започнаха след президентските избори на 9 август, на които за победител беше обявен Александър Лукашенко. Опозицията не признава резултата. Ситуацията в Беларус ще бъде една от темите, които ще обсъдят днес в Люксембург министрите на външните работи на Европейския съюз. В срещата ще вземе участие и вицепремиерът и външен министър Екатерина Захариева. В Великобритания днес ще бъде представена нова тристепена система за предупреждение за риска от COVID-19. Опасността от заразяване ще бъде класифицирана като средна, висока или много висока. Правителството прави опит по този начин да въведе прозрачност и еднаквост на ограниченията срещу разпространението на коронавируса. Борис Джонсън ще представи пред депутатите новата система днес, а мерките ще бъдат гласувани по-късно през седмицата. Жертвите на коронавируса в Великобритания са над 42 000. Само за последното денонощие повече от 12 000 души са дали положителен тест. И за финал някои от ограниченията по пътищата в страната. Движението от 301 до 305 км на магистрала Тракия в двете посоки се осъществява поетапно в една лента на определени участъци поради ремонт на мост над река Мочурица. Скоростта на движението е ограничена до 70 км в час. Бъдете внимателни между 14 и 19 км на магистрала Хемус в посока Варна. Полага се пътна маркировка и движението е само в активната лента. Още проверена информация ще откриете в сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на Посвете у нас във Фейсбук. Остана да разберем и какво време ни очаква в началото на седмицата от Павлета Терзийска. Добро утро отново! Добро утро! Все още предимно слънчево време, но това е главно следобедните часове. А сега денят на места в равнините и низините започва с мъгла, но тя ще се разсее към обяд. Подробностите вижте сега в прогнозата. Добро утро! Днес ни очаква предимно слънчево време. Тази сутрин обаче на места в низините и котовините има ниска облачност или мъгла. Температурите сега навън са между 8 и 13 градуса. Малко по-високи са по морския бряг. До обяд мъглите ще се разсеят. По-късно облачността над Западна България ще се увеличи. И през нощта срещу вторник ще започнат валежи от дъжд. Ще духа слаб до умерен южен вятър. Максималните температури ще са между 21 и 26 градуса.
Над планините ще бъде слънчево, но след обяд и там облачността от запад ще се увеличи. Ще духа умерен южен вятър, който вечерта ще се усили. Ще бъде топло с температури в курортите от 16 до 20 градуса, на леко ще е около 12. На Балканите, в западната половина от полуострова, ще има интензивни валежи, придружени с силен вятър, а в южните райони и с гръмотевици. В източната част от полуострова и днес ще бъде предимно слънчево, а и все още топло. Над Западна и Северна Европа ще преобладава облачно време, на места ще има и слаби превалявания. Повече ще бъдат валежите в Великобритания и северните райони на Скандинавския полуостров, както и в Финландия. В централноевропейските страни и централното Средиземноморие ще има краткотрайни, но интензивни валежи. Вятърът там временно ще се усили. А у нас и утре облачността над страната ще бъде по-значителна в следобедните часове и на много места ще има валежи. Преди обяд ще се повече в Западна и Централна България, а до вечерта ще завали и на изток. В югозападните райони валежите ще бъдат временно интензивни и значителни по количество. Температурите ще започнат да се понижават. В сряда ще бъде предимно слънчево. В четвъртък и петък температурите слабо ще се повишат. В четвъртък ще бъде слънчево, а в петък в Западна България ще превали дъжд. Толкова за сега за времето. Отново поглед към всичко по-важно от вчерашния ден и въобще през изминалите почивни дни. Хриси, отново към теб.